Изправяй! Върти, върти, върти! Не така, бе! На другата страна, бе! Върти! Изправи волана, можеш ли? Не. Така. Дай сега, дай, навърти го до края. До края. Дай. Така. Още. Да пуснеш надолу малко и да изправиш. Яза си. Подпрете го с лашки. Ама някой трябва да се качи вътре да му помага за волана. Сега волана си го върти, на трактора за волана се насам. Трактора трябва да го взет нещо по-на. Върти волана, ма. Хора да пускат трактора и това да взетне си вози. Какво? Трябва да отрежат дървото, да не го удари само. Трябва да се отрежи дървото, виж. Чакай, Сачи. Ела се разбери. Ето както ще го обърне. Ето ще го обърне. Ще го обърне ли? Ще го обърне, ще го обърне. Трябва нагоре. Обясни тогава. Аз не съм наясно. Ти само обидивиш. Че трябва да даваш нагоре на човек. Направо да кажа. Гледай как ще го завърташ там. Колко може да стане? Ти ще летиш в него страни, да може така нещо. Ами за това ставаше да предвидите. Еми дай, сега както е, насам. Еми дай го насам. Обясни, аз не съм. Няма, той ще го да даде насам косо, да го тегли и това е. От другата страна подпряно ли е? Да го подпреме първо, това е подпряно, бе. Това е подпряно.
Не, той ще, без да го откачиш, ще го завърти. Ето така. Ала виж така ще го... Дай сега нагоре, нагоре. Така, да. Вижте как ме бега. Аз сега дай ми това върти вече. Това вече върти. Така. Ой, малко се помислим.